Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Да противоречиш сам на себе си". Преди много време един човек продавал оръжия на пазара. Той вдигнал един щит и казал: "Това е най-здравият щит на света. Нищо, колкото и остро да е, не може да го пробие." После вдигнал едно копие и казал: "Това е най-острото и най-здраво копие на света. Колкото и здрав да е един щит, не ще може да издържи дори на един негов удар." В този момент някой го попитал: "Какво ще стане, ако използваш копието си, за да пробиеш щита си?" Продавачът не могъл да отговори. Засрамен, той си тръгнал, носейки копието и щита си. Хората наоколо избухнали в смях. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски, спинин и на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.